Здрасти, втора част. Трета. Втора. Аз другата стрих. Втора. Само ми трябваше това. Питате майче, защо не минавам тук, защото вижте, заявно. И много малко 13% има. И бързо пада. Това го махам си. Това. Може да има и трета част, и четвърта, не знам. Кога то не свърши видеото, може тогава умре. Това е моето. Това е неговото. Вижте. Не. Не. Айде, предрив. Да прави дрифт? Да. Човек беше, уби го! Ама трябва ви, защото ви сте 28. То ти печеш така играта, не убиш никой. 2 кила има сама. Как 2 кила, бе? 2 кила. Как един да, спомна, ама втория как? Втория бе. Как втория? Втория. Първи, не само един удай с криката, иска се убие след тебе. Втория как? Втория до една помпа. Дойде с една помпа. What the fuck? Не. Да? Май. И дразни са. Не преди фази тръгва хората, убива, не се имаш. Няма от тук, виж. Аз казвам. Водата пи няма. Трябваше да се засина хубаво. Ето, човек! Искам да оцелея. Дай двама човека. Ще оцелеем. Ти от това умреш. Иска си бота, там има бот. Полага бота на тебе. Не. Хора, има и трета част. Чао от нас!